сега ще ви покажа. За да създадем обем, вземайки този сега с шампуан обем и слагам в корена. След това да влезе в дълбочина материала. И започваме да си разделяме косата на етажи. И автоматичната преса, която ползвам аз, Philips е нещо от порядъка на 150 евро. Инвъртим, придържаме кадрицата, нали? Чакаме. Хорце да изиграем. Ла. И така правим цялата коса. Изчакваме, докато изтинат кадриците. Много си хубава. Много благодаря. И ти. Ето сега сложихме и бретончето, като го навих с обикновена четка от DM някаква и сешуар. Малко да изтина и пускаме косата. Стига, снимам вече, стига. И леко е така с четката я разресваме. Така. И вуаля. Това е. Ето, готови сме, отиваме на вечеря. Казах ви, че е лесно.